Здравейте, класи! Всъщност аз на кого махам? Нали сме в момента по радиото и никой не ме вижда и аз никой не виждам. Какво правиш сега му? Това са без победи от Десислава. Ма какви спомени от Десислава му? На кисела бай с домашните любимци. Хайде му, що не ги лекуваш? Че те мати да не са болни, ба! Пу! Значи на слушателите да казваме тук на микрофона, елате, в нашото студио радиослушатели на Циганското националното радио Зизигаз, Бибигаз, СС плюс пляс. Тук в студиото са напълни, са на гъчка, с големите многото изпълнители. Много изпълнители се изпълняват. Които са дошли тук да ви поздравяват с песни, толкова са... Сега се натискахте, минавате ми през краката. Внимавайте, ма, какво искате? Вода? Простак така, може такова нещо? Остави чашата. Някой сигурно го въртат коленете, ще се разваля времето. Това е озвучителя на Флория. Наистина ли? Хайде тогава, първото, което се изпълнява специално за нашите слушатели на радио ефира FM плюс пляс Жигат, ще изпълнява Глория! Давай, Глория. Хайде му, дай Глория изпълнява. Дай Глория, да. Не, аз се изпълнявам. Глория! Хайде му! Думата майка за мен е свята, тя братежен е на жената, тя ни дарява радост голяма, жена най-силна е на земята. Да пробваш това. Глория спълнявала каквото спълнявала, сега заминала за Пазарджик да прави концерт. Добре. Значи сега в студиото има да ходите изпълнители, даже тук на пира да пее Химелия. Не Химелия, Камелия! Даде. Давай, Камелия. Промени на чудесен адреса, телефонният номер свери, но мъжът непознат Мерседеса, като сянка след мене върви. Миг покой, нямаме, телефонът свери нощуден и един мъжки глас ми говори с арабски акцент. Я хабиби, я хабиби, я хабиби, я хабиби, кажи само да. Я хабиби, я хабиби, я хабиби, я хабиби и твоя света. Камелия спълнявала каквото спълнявала, сега заминала за Пазарджик при Глория да правят концерт двамата. Аз сега тук на дивана е полетала Ивана! Хъдмо, Ивана! Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Нека отпуснем душите си тази вечер и се забавляваме от сърце и от душа. Като за последно! Давай! Слънце пее и се пие, то е ясно, че сме ние. Ей, такъв живот живеем, няма спиране. Давай, Стояна! Слънце пее и се пие, то е ясно, че сме ние. Ей, такъв живот живеем, няма спиране. Хайде, Стояна! Хоп, хоп, хоп! Хей! Хей! Хайде, пуснете до Стояна! Така, Ивана заминала за Пазарджик да прави концерт с Глория и с Камелия и сега ще изпълнява Мира! Дава, Мира! Бащи магазини отвориха врати и спряла зверица вече да върви. Нашите магазини отвориха врати и спряла зверица вече да върви. И век, 20 век, отиваш си, а никой не плаче за рътеят. И век, 20 век, отиваш си, а никой не плаче за рътеят. Колеги, чакайте, получавам сигнал по жицата, че има голямо напрежение, обратно искат отново Мира. Да, и да бъде много ви се искаше, тъй като